Сценарий номер 7. Приложение на работния план. Отиваме в основното меню на планиране и по този начин се показва работния план. В първата синя колона има информация за броя на стаите, за които са планирани пристигащи гости. Тази информация е важна за планиране на заетостта на рецепцията. В жълтата колона има информация за брой на стаите, в които гостите остават в този ден. В следващата кафява колона има информация за броя на стаите, които гостите напускат в този ден. Информацията в жълтата и в кафявата колона е важна за планиране на почистването. Лице 1 се разпределя за рецепция, а лице 2 за почистване. Кликаме върху Съхрани и по този начин разпределението е готово.